Здравейте хора, аз съм Геймплей и днес ще направя едно малко ревю на Samsung Galaxy G1 Mini. Ето го. Тук, както виждате. Тук на немски пише, аз не знам още немски. И ето го и телефона. Ето го и телефона. Аз съм го отворил и ето го и него, ето го и отзад. И ще правя клиповете само от този телефон. От Mobizen. Ето го. Чакайте да така и другите работи. Зарядното. Тук тези на немски. Това е гаранцията. А тя е гаранцията. Слушалките, ето ги. И тук касата бележка или какво е това? Color Black. Ето така, добре, да предоставим тези неща и да е така. Тук. Ще хексим нов клип. Ето го, меню. Само това е менюто. Ако се инсталирате много неща. Много. Чате по музика, чете колко е силен. По-силен от на брат ми, а той има G5. И е по-силен. Къде ти цъкаш за такова? Къде? Не, чакай. Ето. Чакайте хора, че... Да, готово е ето. Много е силен. Покажи YouTube. YouTube, значи ето. Тук са ви начало, абонаменти, качени, Канала ти. известия, история и там някакви други. И така. Ето Share Hex FIFA 17 е тук. Не цепи. Хич не цепи. Здравейте, аз съм Share Hex, мене Балмапой. Както виждате, днес играме FIFA 17 демото и ще играме аз срещу Балмапа. Искам да ви кажа, че играта е страхотна. Физиките са много по-различни от FIFA 2016 и мога да твърдя, че играта ще бъде... Добре. И е с две карти Duos. И е с две карти, е Samsung Duos. Чайте да отворя капака да го видите. Я го отвори. Чакай, да, ще снимам. Го отвори. Типа включи камерата. Няма смисъл да го отваряш. О, с две карти. Верно, няма смисъл да го отварям. Нямам никакви снимки все още. Покажи камерата как снима. Не си го купих. Чайте да покажа камерата. Чайте да го обърна, защото виждате просто камерата каква е страхотна. Не цепи камерата. И моят същият. Да. Дайте си направим Я снимай тук една снимка. Чакай едно сега си направим. Ето, направих си. Ето, вижте как предава камерата. Чайте, че тази светлина на телефона на Дейвид. Светкавицата. Светкавицата. Я снимай кутията да ви Чакайте кутията да снимам. Ето.
Едно мини. Махни тази светкавица. Ето вижте как се вижда. Да. Отнадех светкавицата, нищо не се вижда. Еми хора, това е всичко от този клип. Надявам се ревюто да ви е харесало. Ако е така, харесате, оставете по един коментар. Ще видим следващия клип. Довиждане от мен.